спасение е да се чукаш. Ама без презерватив. За да оцелееш такъв свят, трябва да си сводник или порно звезда. Друсаме се, защото алкохола и музиката не ни стигат. Да ни дадат смелост да си го борим. Много често бихме искали нашия живот да е един сън. Изведнъж да се събудим и да решим всичките си проблеми. Има ли начин да се събудим, когато не спим? Ние ще отворяваме новата вълна. Ние ще бъдем свързани. Ние ще станем богати и несправедливи. Ние ще уволим старите си приятели. Ние ще закопчаваме риски с водоследното плоче. Ние ще стъпваме модерното общество. Ние ще предизвикваме нервни депресии. Ние ще оставаме сега дори в пълна светлина. Ние ще бъдем горди да сме толкова важни и безотговорни. Ако добавим утрешност, ние ще бъдем страшилище и хипер ненужни. Тази пиеса е едно предисловие. Една спирка, която ти дава възможност да продължиш. Едно търсене, откриване път, движение, покой, мълчание, крясък, потлакване или възторг. Безкрайността на безкрайността. Да обърнеш погледа си в посока, която можеш да видиш най-далече. Но посоката на погледа не се определя от посоката на погледа. Скоростта на вътрешните монолози не се определя от техния обем. Тук няма да чуете нищо повече от това, което вече сте чували. Тук няма да видите нищо повече от това, което вече сте виждали. Нищо от това, което сте свикнали да чувате и нищо от това, което сте свикнали да виждате. Вие сте очаквали нещо. Очаквали сте, може би, дори нещо друго. Очаквали сте някаква атмосфера. Очаквали сте някакви предмети. Усвоявал съм предмети. Придобивал съм предмети. Отнасял съм се без внимание към предмети, за които ни било предписано да се отнасяме с внимание. Докосвал съм предмети, на които докосването е било неестетично и греховно. Отделял съм предмети от предмети. Отнасял съм се към хората като към предмети. Отнасял съм се към животните като към хора. Разглеждах предмети. Масата стои, столът е съборен. Масата се отвръщава, но столът е отвратителен, защото не е маса. Ако седнеш на дърва в този стол, така ли? Думи, предмети, стол и връзка за обувки, маса без предмети, маса без думи, думи без предмети, нито думи, нито предмети, думи, изречения, изречения, изречения. Вие седите в редици, седите в определен ред. Очите ви се обърнати в една и съща посока. Представлявате едно цяло. Очаквали сте някакъв друг свят. Във всеки случай вие сте очаквали нещо. Мислите ли? Мислите ли със внимание? Ти казваш каквото мислиш. Ти чувстваш за какво става дума. Ти знаеш за какво става дума. Ти искаш само това, което искат всички. Ти искаш, защото се чувстваш принуден.
Казвай това, което мислиш. Не можеш да кажеш нищо друго, освен това, което мислиш. Ако пожелаеш да кажеш това, което не мислиш, трябва веднага да започнеш да го мислиш. Като започнеш да говориш, да започнеш да мислиш това, което говориш, дори да искаш да мислиш нещо друго. Казвай това, което мислиш, това, което не мислиш. Аз мога да изразявам мислите си. Мисля, че трябва да съм спала дълго, тъй като сега съм буден. Чувствам се добре, когато вратата, след като дълго е стояла отворена, най-после се затваря. И нещо е тупнало отвън. Всяко тупване отвън отека болезнено вътре. Само в случай, че вътре има някаква празнота. По-страшно става, когато празнотата е споделена с някого. Кой ли? Какво тупна? Дойде някой на прага ти. Не събере смелост да почука. Тупне сърцето в петите му и се тръгне, настъпвайки го на всяка крачка. Аз едва дочакам да се събудя, докато преди това едва съм дочакал да заспя. Вие имате и собствени мисли.